Здравейте на всички, включвам се набързо да насърча някого, да кажа на някого, че Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. И мога да ти кажа, че този, който живее в теб, е по-силен от този, който е в света. Защото този, който живее в нас, не ни е направил просто победители, а ни е направил съвършенни победители. С това, че когато даде живота си на кръста заради нас, чрез Неговата кръв и Неговото възкръснение, ние сме повече от победители. Затова те насърчавам, не се страхувай, а вярвай и уповавай само единствено на Твоя Господ и Спасител Исус Христос. Уповавай на Него и не ще се посрамиш, защото Той е пътят, истината и живота. Бъдете благословени.